Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Днес ще приготвим нещо много интересно. Нещо подобно на сирене крема, казвам подобно, защото няма да бъде направено от пълноценно мляко или пълноценен млечен белтък, а само от суроватъчна извара. Извара, която е направена от суроватка. Това, което виждате тук, е точно такава извара, която се получава след производството на твърди сирена. У нас най-често тази извара се нарича кашкавалене, защото се получава след производството на кашкавал. В кашкавал отива така нареченият млечен белтък, който се подсирва и от него се получава кашкавал. А в суроватката, която остава, се извлича тази извара. Другия компонент, който ще ни трябва, това е масло. Това масло, което виждате, е така нареченото мандраджийско масло, което е вторичен продукт от производството на кашкавал, а който иска може да използва сметаново масло, абсолютно няма никакво значение. Така че и двата продукта, да речем, че ще бъдат второстепенни, а не първостепенни продукти, млечни. И освен това ще ни трябва само сода бикарбонат и обикновена сол. Много трудно е в България да се разграничи двата вида извара. Този, който ви показвам, суроватъчна извара и млечна извара, която се прави от пълноценно мляко. Те са два различни продукта. Искам само да ви кажа, че изварата, която се произвежда от мляко, се нарича cottage cheese на английски или тварок на руски или примерно на полски език, докато при нас няма отделно име. Сложили сме по-малкият тиган с изварата в по-голям, в който ще сложим гореща вода, така че да бъде на водна баня, и пускаме котлона. След което започваме да бъркаме изварата. След като леко се загрее, слагаме содата, както във всеки филм на Ями Ями. И тук отдолу ще бъдат написани всички продукти, техните количества. Слагаме и солта. И започваме да бъркаме. Трябва да се бърка добре, навсякъде, да не се нагрее прекалено много и да загори. След известно време изварата започва да омеква, големите буци започват лесно да се смачкват, да се получава по-пластична структура. Продължаваме да бъркаме, така че от изварата да се изпари излишната влага и същевременно да се осоли. В този процес на нагряване своята роля изиграва и содата. Така бъркаме, докато се изпари влагата, да няма излишна влага. Прехвърлих изварата в друг по-дълбок съд, за да ми е по-удобно да бъркам. Изварата вече, вижте, поумекна, стана по-пухкава, няма на дъното излишна влага. И сега вече може да сложим маслото и продължаваме да бъркаме, докато маслото се усвои от изварата. Вижте как се промени текстурата на изварата след като сложихме маслото. Спираме процеса на топене. Докато е още топла изварата и маслото, започваме с пасатора да пасираме. Вижте какво получихме като консистенция. Един крем, който много се доближава до крема сирене. В една кутия, в която заслах предварително фолио, започвам да тъпча изварата, така че да се оформи. Напълнихме що годе една кутийка. Нарочно оставих определено количество от изварата, да ви покажа какво ще направя след малко от нея. Тупкаме няколко пъти, за да се оплътни, и отваряме фолиото. Оставяме кутийката в хладилника да стегне. През това време продължаваме нататък. От приготвеното крема сирене ще приготвя един много хубав сос или дип, както някои наричат. Оставил съм около 200 грама крема сиренето. Сложих 2 щипки копър, една щипка лук на флейки, една щипка чесън на гранули и малко черен пипер на вкус.
сега към блендираната смес слагам 2 чайни лъжички майонеза. Каквато майонеза имате, така сложете. И отново блендирам. Така, тъй като крема или този сос се получи доста гъст, вижте, ако желаете да бъде по-рядък, просто добавете една лъжичка или 2, преценява се на момента, кисело мляко, което ще направи сместа по-лека. Тая гъстота на мен ми харесва, ако на вас ви се струва по-гъсто, сложете още малко кисело мляко и разбъркайте. Добавям няколко капки лимон за киселина. Сега искам да ви кажа, че наистина перфектно. Това е първият продукт, който направихме от нашия крема сирене. Този сос, този дип, както искате наречете. Вижте колко добре изглежда. Така направих малко препечени крутони дълги. Искам да ви кажа, че е невероятно вкусно. Наистина едно много хубаво крема сирене. По същия начин може да ползвате примерно чипс или такос или каквото желаете, за да се насладите на този хубав вкус. Филма не свършва до тук, продължаваме нататък. И така, скъпи приятели, измина 1 час, откакто оставихме нашето крема сирене, направено от извара, да стегне. И сега мисля, че вече е достатъчно стегнал, за да може да го извадим от кутията и да го пробваме. Ще използвам един мокър нож, за да се лепи по-малко и ще отрежа и сега вече е време да опитаме нашето сиренце. Ето вижте как изглежда, съвсем нормално като сирене. Само че е по-мекичко. Много вкусно, много ми харесва. Сега искам да ви покажа един пример как може такова сирене да се използва. Взимаме едно парченце лаваш или тортила, каквото желаете, и първо намазваме от нашето сирене, което току-що опитахме. Вижте то как се размазва като крем сирене. Размазваме горе-долу до половината да има от него. Взимаме, това е същото крема сирене, което направихме на друг крем сос, и намазваме втората част с него. Защото там има подправки. В горната част започвам да реда нарязани на тънко домати. След което слагам чушки, нарязани надълго, и накрая слагам малки хрупкави парченца от средата на салатка. Вижте какво се получава. След което завивам на руло, стегнато. Веднага го отрязваме. И вижте какво имаме вътре. И веднага го опитвам. Много е добро, скъпи приятели. Невероятно вкусно. Ето вижте пак вътре как изглежда. Може да ползвате каквото пожелаете. Ако искате, може някакъв колбас или нещо друго. Просто много вкусно. Много варианти има. Искам накрая да ви кажа, че не е без значение, че това сирене излиза много ефтино. Суроватъчната извара е изключително полезна, така че няма съмнение в това, че трябва да се консумира. Ако ви е харесал филма, оставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете живи и здрави!